Добро всички приятели, днес се намираме в село Ловско. Това е община Лозница. Започнахме да копаеме при бат Бисер в селото. Очакваме водата тук да излезе около 10 метър. Ще направим водния стоп, ще пуснем тръбите и ще имаме и един успешен кладенец в това село. Ако някой има интерес, може да се свържи с нас на 089 200 31 66. Благодарим ви за харесванията, споделянията и така нататък. Това е лек ден и успешен!